дека толку тотално? Pillager Outpost Включва да и Експрес. Mansion. Во Филип пате, во Филип, не, во овом царот. Цар, как е во проливарот? Проливарот. Проливар. Смени му го името на серверът. Ако си админ. Не сум админ, иначе сега го му менявах. Менявах. Проливар. Сега ще заменяваме. Филип, не е гонно, Филип. Имам смена Нют. Много се опушки във Филип, не бе така. Какви мерки трябва да се вземат? Шо? А знаеш мерката, брат, а знаеш мерката. Какви мерки трябва От пинки до пинки. Не, роба само трябва за Филип, сега се опуши. от пинки до пинки? Пинки до пинки.